клип. Сега те стрипче за... Те стрипче да станете. Айде, обичай! Аз си малка, ма и това отгоре. Това е въздух само. Официалният клип. Официалният клип. Айде, дай! Да! Айде, някакви претенции имаш предварително. Дончо, някакви претенции. Значи гледайте да е чисто да ферплей. Ферплей. Те хващат двамата чашите. Той дава старт. Чакай сега. Ще кажа 3-2-1 старт и почваш както искате. Нищо са замервани. Без да изливат. Да. Горе-долу се гледа за взимане. Да. Те да се излива сега, да не се уливаме. Чашите ги слагайте на Ще маска. ударя готов. Дончо готов. 3, 2, 1, старт! Дай! Добре, чисто. Пахте конкуренция. Равни! Предлагам, да, златния медал на двамата. Аз не мога определя. Равни? Двама шампиони, това е. Дончо е по-чист. Дончо по-чист. Дончо е по-чист. Айде, браво! Ево! Браво, Дончо! Не, я покажи.